да ли беше, да видиш как бяха... Да, а не кьонгата, а как се цените 10 секунди. Да, да. Не се задържа ръка. Ти си ги за дяска, аз ще чуя кой е същия. Благодаря ти много. Благодаря ти.
only for you. We must check both. Нали тя е другия? Ще даде ли ми? Не съм дала, защото нали тя каза, че даде тя. You did not because the other one. Yeah, because he said he must. Yeah, because they're stupid. Yeah. He cannot give only for.